България. И това, което ще видите някъде там да свети, веднага ще го познаете, е избраното преди 100 години място за изграждането на държавната военна фабрика в самия център на България. И разбира се, това е Казанлък. Цветовете на българския флаг с бяло, зелено, червено. И ето тук, вече 100 години, е Арсенал. Гигантът, известен по целия свят, и именно с това лого, което означава сигурност и най-доброто качество на света. Но трябва да знаем, че годината е 1878. Това е началото на Арсенал. Русенският артилерийски арсенал. Това е първото промишлено предприятие в България. И следва София, 1891 година. За малко повече от 30 години Арсенал е дислоциран в настоящата столица на България. Следва 1924 година. Арсенал е вече в Казанлък и тук започва неговото славно столетие, което всички ние заедно отбелязваме сега. За предприятието следват години на бурно развитие и възход, който продължава и днес. А това са 100-те години Арсенал Казанлък и част от емблемите, свързани с това наистина уникално предприятие. Арсенал Казанлък, именно те ни събират тук тази вечер, за да се гордеем с Арсенал и за да празнуваме заедно. Защото, както многократно бе казано, когато Арсенал празнува, това е общоградският празник, който ни събира тук всички заедно. А сега в небето ще видим изображение, с което обикновено Арсенал се асоциира. Това е централният портал, през който ежедневно преминават хиляди арсеналци. Може би сте забелязали, че той изглежда обновен, разбира се, за тази 100 годишнина, с уникални светещи елементи в един от символите на Арсенал, а именно неговият уникален портал. Сега ще видим едно наистина трогателно изображение, а той изобразява пословичната грижа на Арсенал за децата на Казанлък и за децата на региона. Нещо, което неизменно, въпреки всичко, Арсенал продължава да прави, а именно да поддържа, да подкрепя децата. И не само в детската градина, в фолклорни формации, в участия в България и в чужбина. И ще продължи да го прави. А сега към една добре позната сграда в Казанлък ще преминем с тези 200 светлини дрона в небето над Казанлък. Предполагам, веднага ще я познаете. Това е Домът на културата Арсенал, най-големият в областта и третият по големина в страната след фестивалния комплекс във Варна и Националния дворец на културата в София. Домът на културата Арсенал в Казанлък. Мястото, което събира казанлъчани за най-красивите, за най-очакваните, за най-веселите, за едни от най-важните поводи за градени.
И сега към още нещо, което през годините Арсенал прави и продължава да прави и ще прави. Ще видите фигура на спортисти с купа. Защото спортът, традиционно развиващата се сфера, е част от феноменалната социална политика на Арсенал. Във всяка една сфера, във всяка една дейност, за хората се грижи Арсенал. И успехите и тези вдигнати купи, всички вярваме, че ще продължат да гледат там към небето. Едва ли има обаче по-подходящо изображение за столетната взаимовръзка между Арсенал и местната власт в Казанлъка, именно сътрудничеството, което дава своите плодове и днес. И да, това са сплетените ръце на връзката, на силата, на сигурността и на стабилността. И отново към историята, към този момент, който отново гледаме в небето, ще видим 3 кратки изречения, които ще се изпишат. И това е юбилейният слоган на Арсенал. Ковем историята. Създаваме традиции. И градим бъдеще. Ковем, създаваме, градим. Всъщност това е Арсенал. И тук, така както гледаме към небето, са и вашите аплодисменти. Защото нека да кажем честит юбилей Арсенал. Честит юбилей Казанлък. Да са ни честити тези първите 100 години от установяването на Арсенал на казанлъшка земя. А на всички успешно начало на второто арсеналско столетие. И може би чухте от словото на Николай Бушев, почетния гражданин на Казанлък, ръководителят, силната на Арсенал, че само след 4 години ще се празнува друг голям юбилей. През 2028 година се навършват 150 години от основаването на Арсенал. И това е първото индустриално предприятие в България, а до тогава да живеем и да работим в мир и да се радваме на успехите на Арсенал и на Казанлък. И бъдете здрави, горди арсеналци, и гордо носете името